Kimski nasıl da sevdim ben bu koşken stopçun gazını. And you something was coming. За приятели се задрава да правят нещо, просто каза, забрави се на 30 години на забравите. Той го е първо на сам, не го помни той зрел, какво го е близко. И не се най благодаря вашето, вие открихте нещата, имаме предвид, два месеца работихме с Диан, срещнахме се с над 500 шефа на компании. Иначе общо хора видяхме около 5000. Просто нямате представа кой е България. Тонови информация, тонови, сега извинявам се за колегите, ама шума на парите, да ходиш да гледаш шума на парите, значи само че чуш шум, няма да вземеш парите. И ти да останеш там и къде ти кажа сега, това е малко като един филм е Ундаба, нали, ето викат. Само чуваш нещо, не пипаш. Сега шума на парите сега. Само заглавието е много такова шумящо. Няма смисъл да ходиш да ги обреца. И само европейски проекти, само на някакви неща, парите. Кой брат тия пари вече човек? Аз му отказвам вече от европейски проекти. Казвам ти, мъж, не си ми мъж, какво ти правя? Дали пазари? Кажи ми, как да казвам пазара? Аз и второ. И другото, като ми дадете си европейски проекти, аз съм съборил от нулата да купя една машина, че сега наливат около 50-100 машини. Ами ти ме правят вече, как се казва, допинг. Аз вече ставам толкова добър, аз умеям, аз не съм борен. И някакъв, извинявам се, Църнул, до мен има същи машини, защото чул ли е кандидатства за европейски програми. Ние сме конкурент, аз казвам, че не съм конкурентен. Отказвам да вземем европейски проект, аз казвам, борен за проект да ги спечеля. Тогава аз си силен. Аз така тълкувам и смятам, че знанията, когато имаш, че си... По-добре си ги изкарвам, аз мога изкарвам тия пари. Защото като ти вземам, ами аз не се чувствам успял. Наистина, загубих си около 2-3 години време с тези европейски и си пак много машини и стои ти празна. И съжалявам, че не бяха тези конференции, си обещавам да ходя на всяка една конференция, но ги подведох да дойде тук, повече не ми излиза. Значи, само тук те ги ще дойде да ми беше две седмици да ходя там. Ако те идват тук, те два пъти, три пъти в годината, значи колко неща ще чуем. Не съм ви благодаря на вас, аз останете са важни, но прибяхте вие и нямаше нищо да се случи.